Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че отново ни забираш в Твоето име на това свято място. Молим Ти да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни изцериш от всяка напаст и от всяка болест. И да ни насърчиш, Господи, да устоим до край, да опазим вярата, за да наследим ония велики обещания, които Ти си обещал на всички човеци, които Те обичат, които са Те приели. Ето ние четеме Словото, че Ти дойде при Своите си, но Своите не Те приеха. Фарисеите не Те приеха, книжниците не Те приеха, садокеите не Те приеха, търсеха Те, за да се препират с Теб. Но тие, които Те приеха, даде и право да се наричат Божи чада. И аз вярвам, че всички присъстващи тук сме Те приели. И имаме това право да се наричем Божи чада, деца на Бога. И като такива идваме при Своя Небесен Отец, Отче святи и правени. Молиме Те, помилвай ни и благослови ни. Помилвай ни и изцери ни. Помилвай ни и спаси ни. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти и за всички наши родственици, които са далеч от Теб. Ето и моите родственици се препират с мен. И аз Те моля, Господи, тия родственици да им се откриеш, да Те познаят, да Те видят, да узнаят истината за Тебе и да налетат и да не приемат лъжливи учители. Слава да бъде на името Ти. Молим Те това слово, което ще четем тази вечер, да се запечатва в сърцата ни, да пребъдва в нас, да размишляваме върху Него, защото То е живително слово. То носи здраве, То носи изцерение, То носи благодат, То носи радост, То носи мир. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Молим Те, Господи, да опази страната ни от катастрофални наводнения. Виждаме какво става по целия свят. Ужасни урагани потопяват, дигат къщи във въздуха, заливат. Моля Те, Господи, и за войните в Израел. Твоя народ страда, обстрелват го. Отляво и отясно стрелят срещу телови. Господи, защити народа си. Молим Те за войната в Украина, мощен и силен си, да кажеш не на тая война. Господи, смили се, там загиват деца, жени и старци. Моля Те, Господи, безумие тая война. Ето, преди много години посетих Дрезден. Само за една нощ са били избити 100 000 жени, деца и старци в Дрезден. От една бомбардировка. Това да не бъде над България. Не допускай война в България. Не допускай катастрофални наведнения, катастрофални земетресения. Господи, ако има урагани или ни наказваш от бедствия, молим Те да няма никакви жертви. Молим Те, бъди с тия наши брати и сестри, които в момента пътуват по въздуха, по море, по пътищата, пази ги от пътно-транспортни происшествия и катастрофи, да се прибират живи и здрави по домовете си. Слава да бъде на името Ти. Мир на Израел, мир на Украина, мир на България. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. 492. С Христа да съм е радостно. Ако сме с Христа, ще ни е радостно. Ако сме против Христа, няма как да ни е радостно. С Христа съм е радостно, е радостно, е радостно. Той води нас на пастбища, на сочни пастбища. О Христе Исусе, Ти ме изкупи, Ти ме приятел,
вечно моще си, Той Дух Свети нам изпрати, нам изпрати, нам изпрати, душата ми са оживи и чудно ме кръсти. О Христе Исусе, Ти с Господа Христа. О Христе Исусе, Ти мене изкупи, Ти мене приятел, вечно мой ще си. Аз ще човешкото се проличава вечно мой ще си. Господ ще е мой. Вечно мой, а по-скоро ние трябва да сме Негови. А, вечно мой ще си. Е, вечно мой Бог ще си. Да не го заменим с друг верен приятел. С друг. Защото Израел за това беше голен, а сега чета Еремия. Толкова наказание Бог им е приготвил за това, че са заменили истинския Бог с лъжливи, шери, вали и наказания, преследване. Господ е ревнив Бог. Внимавайте да не замените Исус Христос с някой друг спасител. Защото има такива. Нема да говорим за тях. Вие знаете, аз ви казах да не ходите. Дойде от Сибир един Христос, Висарион, и вие отидахте, маса хора отидаха там да го слушат. И едно момче му е задал въпрос. Абе, ти ли беше на кръста, бе? Ти ли умря? А, не съм. А, така ли, не си ти. Лъжци! Преродили се Христовници. Но, ако ние го държим да ни е вечен наш приятел, сега, съжалявам, но пак трябва да споменавам имена, Бог да ги прости тия, дето ги споменавам. Румен Николов ми каза, от утре твоят пастир се казва Павел Ивелов. И аз му казвам, Павел Ивелов не може да бъде мой пастир. Защо? Защото не отговаря на условията, които аз искам за моя пастир. Моя пастир трябва да бъде спасител. Павел Иванов не може да ви спаси. Има и други условия, на които той не отговаря. Е, какви са условията? Еми, неговата жена, той трябва да се жени за жена девица, а не за разведен. Е, ние сега не можем да му намерим девица. И така нататък. Добре, кой е твой пастир? Моя пастир се казва Господ Исус Христос. И те, ха-ха-ха-ха, следовател. Ама това Господ ще им го припомни в съдния ден. За кого се присмивате? Моя пастир и спасител е Господ Исус Христос. Така че не ме наричайте и мене пастир.
вашия пастир се казва Господ Исус Христос. И така. Добре. Верно е, че малко интимничим с тая любимшеците, но има и нещо това, че не трябва да го понижаваме Исус, да го правиме. Само наш приятел, а той е приятел на всички, които го приеха. Които го приеха, даде и право да се начат деца Божии и стана един между първородните и не се е срамува да ги нарече братя. Братята на Исус Христос са милиони и милиарди през тия 2000 години. Никой ли не казва, а, брат Христо каза, 490. Пак е същата тема. През една. Когато слушам за Христа, все пак чудесна е тая песен. Понекога си събуждам с нея, когато слушам за Христа и когато ми вътре пее. Следващата дуня, 91-а, 491.
Бурите житейски. Бурите житейски няма панешки, пътя ни кога покриват облаци. Спомнях всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко плакам тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плакам тебе бил. Тежка скрупи твоята душа гнети, или земна грижа няма те смути. Милостите Божи спомни си тогас, и ще го възхвалиш ти ма полни час. Милостите Божи припомни, всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плакам тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, смислен за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко плакам тебе бил. О, подри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай до скръпта. Памета си, милостите му пази, дай от раза ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко плакам тебе бил. Спомням ли си за Божиите милости? Съветвам ви и вие да го направите. Аз седнах и реших да напиша кои хора Бог е употребял, за да ми помагат и да ми правят добро. И списъка стигна до 220 души. Но се сещам за още някои хора, ще ги прибавам и по-натам. Тия 220 души Господ ги е употребял да ми правят добро. А аз съм забрал голяма част от тях. Е, някои от тях са си преминали. Но въпреки това, трябва да напомним: Господи, този човек ми направи това и това добро. Този човек ме е избавил от това зло. Този човек ме предупреди да внимавам. Нали? Затова ви казвам, че е имало комунисти, които са ми правили добро и са ме предупредили. Иван Пещенски си казва, дойде работник моята бригада. И след един месец напусна. Срещнах го на Виточка и го питам: къде е чезна, бе? Болен ли си? Кво става? Абе, аз не съм работник. Аз съм офицер от Свързовщи войски. Дойдох от твоята бригада за поставя послушватели на 4 места в бригадата ти. И те предупреждавам. До чешмата, на пейката между струговете, в склада на началник и в склада
на при материалите има послушватели. Каквото говориш, внимавай. Той човек е комунист. Офицер от свързочни войски. Записал съм Иван Пещенски. Ми е направил добро. Разбирате ли? Ходех и съветски сух пеша цел ден из Москва. Цел ден. Отидах в Одеса. И в една алея, като си вървех, един ме заговори един мъж на български език. Каза, Петре, искам да поговорим с теб. Ама ти българин ли си? Българин съм, но никога не съм бил в България. Аз съм твоята сянка. Където ходиш, аз съм по краката ти. Където си стъпил в Съветския съюз, всичко е записано и забелязано. Моля ти се, внимавай къде ходиш. Моля ти се, пази се от провокатори. Ще ти пратят проститутки, провокаторки, внимавай. Вие разбирате ли, този човек си рискува кариерата, а ако ме предадеш, знаеш какво ще ми се случи. Същото ми каза Иван Пещенски. Ако го кажеш това там в бригадата или между завода, знаеш какво ще ми се случи с мен. Какво ще ми се случи? Тия хора нещо са рискували, те са ми приятели. Е, не мога да не се... Не знам името на служителя на КГБ, обаче се моля, Господи, той сигурно е бил по-възрастен, може да е при... Спомни си, той е мъж, който в алеята там в Одеса ме спре и ми каза, пази се, Петре, аз съм твоята сянка, да не си загуби наградата. Помислете си, има ли във вашия живот такива хора, които са ви предупредили? Сестра Сашка на пастир Зарев, жена, спре ме на халите. Брат Петре, моля ти се, нищо не доверявай на мъжа ми. Председател на 50-тия съюз. През ден идват ченгетата дома и го разпитват, питат и за тебе. Къде ходиш, с кого говориш? Моля ти се, нищо не казвай на мъжа ми. Тая жена е преминала вече, ама аз вярвам, че тя е при Бога. За мъжа и малко си съмнявам, защото сам той каза, ние няма да можем да отидем там, горе пастир. И брат Чико, в трамвая пътувам, брат Петре, здравей, слез на градинката, искам да ти кажа нещо. И сега, вчера ли някой ми говореше нещо по телефона и вика, абе, кой се занимава да ни послуша телефоните? Попитаха бившия министър на вътрешните работи. Послушват ли се телефоните в България? Не мога да ви кажа, това е държавна тайна. Обаче, чували ли сте вие израза? Имам нещо да ти кажа, но не е за по телефона. Е, по-натам, какво да ти обяснявам? По-натам, какво да ти обяснявам? И затова не дейте, споделя по телефона работи, които не са за споделя. Не са за... Ще изповядаш някой грях, те ще чуят, ще го разнесат и Петър Велев го разнес. Разбирате ли? Не ми изповядайте греховете си по телефон. Само ако ви попитам това прави ли, може да кажеш да, не, да, не и така нататък. Добре, помислете си във вашия живот, има ли хора, които са ви направили добро? Спомнете си кой ви заведе на църква, кой ви даде Евангелие, кой ви каза да повярвате. Помнете си за тия хора и тех ги помнете и за тех говорете. А ние говорим само за тия, които са ни правили зло. Е, и за тех трябва да се помолим. За тех, за съжаление, аз ги пишех на един, в една тетрадка, защото така ми се каза, записвай всички, които ти правят зло. Записвай ги. Записвай всички, за които ти кажат, че са слуги, че са антихристи. Записвай всички, които ти казват, че са предатели. Записвай всички, които са слуги на... Кой беше там, не помня, забравял съм, имаше два вида. Които са под влияние на духа на антихриста, които са под влияние на този свят. Под духа на този свят. И ги записах, около 170 души.
За съжаление, около 100 вече ги няма между живите. Заминаха си. С духа на Антихриста, с духа на този свят, с духа на предателството. Отидаха си. Не са лични мои врагове, но и някои лични мои врагове. И те си отидаха. Ние миналия път стана спор тук и аз казах, Господ не е убил нито един човек. Господ не е убил нито Исус, не е убил нито един човек. Брат Христо каза, аз съм. Аз убивам, аз изцелявам. Но си спомних за директора на завод 6 септември. Когато уволниха сестра ми, дойде заповед и за моето уволнение. И предложиха заповедта за уволнението ми по непригодност в Стопанския съвет. Тогава председателът на профкомитета, той е бил 10 години в моята бригада, каза, стоп! Чакайте, познавате ли този човек? Защо ще го уволнява? Той е добър работник, съзнателен, съвестен, добър специалист. Защото е християнин. Той, чакайте бе, и мохамеданин да е, бе. Това са думи на Кара Василев. И мохамеданин да е. Тук има мохамедани в този завод. Да ги уволниме ли, защото са мохамедани и са християни? Това стана причина още малко да ме задържат, но Бог ме защити по друг начин. И него го записах. Райчо Кара Василев, защитил ме в профкомитет. Разбирате ли? Помнете тия хора, които са ви правили добро. Помнете ги. Обичайте ги. И не се занимавайте с тия, които ви правят зло. Защо? Защото ще ги изтреби Господ. Тия, които ви вършат зло, Господ ще ги изтреби. Ще видите край. Ако ви вършат зло за това, че сте християни. Кажете, че си християни и те се наждат и тръгнат срещу тебе, няма как те да успеят. А даже и да те убият и да ме убият, какво става с нас? Отиваме небето при Бога. И така стигнахме до втора глава от посланието на апостол и Йоан Богослов. Втората глава. Да се изправиме и да я прочетем. Сега ще я разглеждаме на така, на отделни пасажи. Нали, аз казах преди известно време, но така постъпваше не, че го копирам. Количев, той по-малко четеше, разглеждаше тия места, където са свързани с от другите евангелия, за да може да ни се утвърди и това слово, което ние четем сега. Но ще прочета и няколко стихове от предната глава. Ако кажем, че нямаме грях, мамим себе си и истината не е у нас. Ако изповядаме греховете си, Бог е верен на обещанието си. Справедлив е, ще ни прости греховете и ще ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец и неговото слово не е у нас. Дечица мои, пиша ви това, за да не съгрешавате. Но ако някой съгреши, имаме Исуса, Исус Христос, праведника, за ходата и пред Отца. И Той изкупление за нашите грехове. И не само за нашите, но и за греховете на целия свят. По това узнаваме, че сме го познали, че спазваме Неговите заповеди. Който казва, познавам Бога, но не спазва заповедите Му, той е лъжец и истината не е у него. А който спазва Словото Му, у него Божията любов наистина е достигнала пълнота. По това узнаваме, че сме в Него. Който казва, че пребъдва в Него, длъжен е да постъпва така, както той е постъпвал. Възлюбени, заповедта, която ви пиша, не е нова, а стара заповед, която имахме отначало. Старата заповед е словото, което чухте отначало, но все пак ви пиша нова заповед. Онова, което е истинно и се разкрива чрез него, и чрез вас, защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети.
Който казва, че е светлината, а мрази брата си, той още е в тъмнината. Който обича брата си, пребъдва светлината и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той е в тъмнината, ходи в тъмнината и не може и не знае на къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му до тук. Така, може да се не. Има слово, което ни изобличава, нали? Има братя, които ги обичаме, а има братя, които не ги обичаме. А дано да няма такива, които да ги мразим. Защото ако мразим и някой брат християнин, то тогава какво става? Ние сме в тъмнината. Но работата е в това, че има много лъжи братя. И тук е тайната как да ги познаем. Ами ще ги познаем, като наблюдаваме Словото, дали те върват и живеят по Божието Слово. Или само говорят за Божието Слово, а в действителност живеят в тъмнината. Така ще се молим. И така, започваме с втора глава, но тук ще прочита и малко от първата глава. Аз съм извадил тук стиховете, където се говори по същия проблем, за да може да се запечатват и ние да мислиме в ума си за това, което Господ говори, което Святия да говори, мислите ли да бъдат там. И тогава казва Исус, каквото и да поискате от Отца, ще ви бъде. Ако Моето Слово пребъдва във вас и вие пребъдвате в Моето Слово, каквото и да поискате, ще ви бъде. И сега някои пастири, стига с тия пастири, някои ми се обади, стига с тия пастири, нема стига. Защото тия пастири запашават писаните и казват, ето, каквото и да поискате от Отца в Исусовото име, ако Словото му превъдва в вас и вие превъдете Слово, ще го имате. Каквото и да пожелаете. Искаш най-нова кола, Мерцедес, ще я имаш. Искаш вила, ще я имаш. Искаш нов апартамент, ще го имаш. Обаче аз питам тия учители, има ли такива мисли в главата на Исус? Сърцето на Исус има ли такива? Няма. Затова внимавайте как слушате. И така, чада мой, това ви пиша, за да не се грешавате. И ако някой се греши, то пред Отца имаме ходата. Исус са Христа праведни. Който е? Кой е, който ще осъжда? Христос Исус, който умря, но още и възкръсна. Който е отдясно на Бога и който ходатайства за нас. Той, който ходатайства за нас, той ще съди Вселената. Не се плашите, защото един е Бог, един е ходатая между Бога и човека. И това е човекът Исус Христос. Човекът Исус Христос. Той е умилостивление за нашите грехове и не само за нашите, но и за греховете на цял свят. По това узнаваме, че сме го познали, ако пазим Неговите заповеди. Който казва позна го, а заповедите му не пази, той е лъжец. Истината не е в него. А който пази Словото му, в него наистина Божията любов е съвършена. По това узнаваме, че сме в Него, ако пазим Неговите заповеди. Бог с десницата си възвиси Него началника и спасителя, за да даде на Израиля покаяние и прошка на греховете. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и ни очисти от всяка неправда. В това се състои любовта, че не ние възлюбихме Бога, а Той ни възлюби и проводи Сина си да стане умилостивление за нашите грехове. Има условие, ако изповядаме греховете. Какво трябва да направим, когато повярваме? Да влезнем
казва Господ Исус, възкришната си стайчка. И там, тако наричам, да си представим, че стои пред царя на царите и Господ на господарите. И да си спомним от малки деца какво сме правили, какви пакости, какви лъжи сме лъгали, как сме излъгали родителите си, как сме лъгали учителите, как сме лъгали приятелите си, какви пакости, къде сме откраднали, какво сме чупили, как сме убили някой, как сме ударили някое дете, как сме ударили някое дете. Може би без да искаме, може би, нали, аз го изповядам, как десния крак ме боли. Много пъти съм го казвал и пак го казвам. Бех дете, един младеж, който беше 2-3 години по-голям от мен и по-висок и по-едър, понеже беше по-як от мен, аз се чудих как да го препъна и на една запалка, за парзалка го бутнах, той падна и се удари коляното. И това уче много време ходеше и си влачеше крака. Аз го ударих. И като колеричи ги пощахте, се моля, Господи, аз съм виновен за коляното на Иван. Аз го бутнах на парзалката. Аз, ама никой не знае, че съм го бутнал. Никой не видя. Ама Бог видя. И така по-натам, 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 какво сме сгрешили, трябва да го изповядаме, за да ни прости греховете. И тогава ще усетим, че Господ ни докосва. И че ни ражда от Духа си. Докосва ни със Святия Дух. И това, което мислим, че не е грех, а за Тебе е грех, Господи, прости ни. И изповядваме греховете си пред Бога. И така Той се смирява и ни прощава греховете. Защото подобаваше на оня, заради когото е всичко и от когото е всичко, след като приведе в слава и много синове, в слава много синове, чрез страдания да усъвършенства началника на тяхното спасение. Защото както освещаващият, тъй освещаваните, всички са от едного, затова той не се срамува да се нарича, да ги нарича братя, думайки, ще възвестя името ти на братята си, посред църква ще те възвестя и пак аз ще се уповавам нему и пак ето ме мене и децата, които Бог ми даде. Некои тълкуват, че Исус се възвести името му на неговите братя, за които лъжливите еретици казват, че ги родила Дева Мария. А синовете му, а децата му, и какво излиза, че той е имал и деца. Ако така разсъждавам, а това са братята му, които са повярвали, и той не се срамува да ги нарече братя. Да ги нарече нас, да ни нарече братя. А понеже децата са участници в плът и кръв, той и той еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногово, когато е властта на смъртта сред дявола, и да избави ония, които от страх пред смъртта, пред целия си живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Това, което се опитват някои. Е, да, той не е... тя го е родила Дева Мария, ама това не е Христос, това е само Исус, а Христос е роден от Бога. Да, така е, по дух е роден от Бога. Но по плът той трябваше да стане като нас човек, за да може да изпитва и жажда, и глад, и болка, и да се принесе в жертва за нашите грехове. Затова длъжен бе да прилича по всичко на братята, та да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа.
защото в това, що сам претърпя, като беде изкушен, може на изкушаваните да помага. Може на изкушаваните да помага. Той сам е бил изкушаван. От всичко, което ние сме били изкушавани. Дявола дойде и му показах красотите, богатствата на целия свят. Ето всичко това ще бъде твое, ако ми се поклониш. И много християни дявола ги изкушавал и им е дал. На един е дал слава. Прославили се. И народът е започнал да ги нарича богове. Гунди е бог. Котков е бог. Некой друг футболист и той бог. Обаче Господ не търпи такива богове. И затова внимавайте. Не знам къде е Гунди, не знам къде е Котков. Аспарухов беше Гунди, нали? Къде са? Обаче знам, че Бог не търпи идоли. Затова не си правете идоли. От човеци. А и не се стремете да бъдете такива. Не се стремете да бъдете такива. И по-натам. Който казва, че пребъдва в него, длъжен е да постъпва тъй, както той е постъпал. Много често ние се чудиме как да постъпим с този човек. Ами как би постъпил Исус? На твое място как би постъпил Исус? Така ли постъпваме? Или после викаме, ама Господи, ама той е виновен. Ама той ме предизвика. Ама той. Възлюбени, пише ви не нова заповед, а заповед стара, която имахте отначало. Старата заповед е Словото, което чухте отначало. Старата заповед е Божието Слово. Това Слово четете, това Слово се старайте да изпълнявате. Нови заповеди, освен това Слово не приемайте. Защото ще дойдат много лъже учители, лъже пастири, лъже пророци, които казват. При превода тия думи са ги прибавили. При превода тия думи, които те са прибавили, лъже пророци, ги нямаше ние. И при... Така ми отговориха на мене в Македония. Едни яховисти, двама яховисти. И казвам, защо вие проповядвате, че при Господната вечера миряните нямат право да участват, а само вие, пастирите. Нали Исус каза, вземете и разделете помежду си. Вземете този хляб и яжте от него всички. Думата всички казват, са я прибавили гърците. В Старото Евангелие всички го няма. За да може да се учи техното учение. Викам, няма да се разберем. Айде, вие по вашия път, аз я по моя път. Защо сте изопачили и сте извадили 19 стихове от Откровението, които не ви харесват? Ами то не ги е имало там, ама те гърци са ги пробавили. Пак гърци са виновни. И затова внимавайте, словото, което го имате, това е истината. Другото бягате от другото. А когато им уми нозете и си облече дрехата, седна пак на трапезата и им рече, знаете ли какво ви направих? Вие ме наречете учител и Господ и добре казвате. Така е, учител и Господ, понеже съм такъв. И тъй, ако аз Господ и учител ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете си един другим. Защото ви дадох пример да правите и вие същото, каквото аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма слуга по-горен от господаря си, нито пратеник по-горен от оногова, който го е пратил. Ако знаете това, блажени сте, кога го изпълнявате. Нова заповед ви давам,
да любите един други, както аз ви възлюбих, да любите и вие един други. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Ако любов имате помежду си, ама така ли? Обичаме ли се едни други или си се вторачваме в грешките на другите, за да ги разнасяме и да казваме то, това прави, онова прави, а ние не виждаме нашите си грешки, повтаряме го това, някой е казал, че ние човеците имаме като едни дисаги, предната турба са греховете на хората, там ги трупаме, а отзад са нашите грехове и като направим някой, слагаме отзад и го забравяме. А като видим някой грех, оп, тук и после го повтаряме. Това прави еди какво. Съществуваща е светлината, истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. В света беше и света чрез него стана, но светът го не позна. Дойде от своите си и своите го не приеха. И на всички ония, които го приеха, на вярващите в неговото име даде възможност да станат чада Божи. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му, слава като на единороден от Отца. Нощта се преваля, а денят се приближи, да отхвърлим прочие делата на мрака и да наденем оръжието на светлината. Да бъдем в светлината, както Той е светлина. Разбира се, апостолите видяха, а и ние сме видяли някои от Неговите чудеса и знамения и знаеме, че Той е верен и истинен и върши чудеса. Но Писанието ни предупреждава, който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той е още в тъмнината. Той може да цитира Писанията, може да е много добър теоретик на християнството, може да е завършил семинария, богословия, Кембридж да е завършил или други училища, но ако мрази брата си, той е в тъмнина. Изпитвайте себе си, мразим ли някой брат? Ако мразим някой брат, ние сме още в тъмнината и не сме достигнали до света. Който обича брата си, той пребъдва светлината. И в него няма съблазън. Какви трябва да бъдем християните, ако искаме да приличаме на него? Трябва да изпълняваме това слово, което казва: отдавайте всекиму каквото сте длъжни, комуто данък, данък, комуто берия, берия, комуто страх, страх, комуто чест, чест. Не дължете никому нищо, освен взаимна любов, защото който люби другия, изпълнил е закона. Защото заповедите не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже, свидетелствай чуждо, не пожелавай. И всяка друга заповед се съдържа в тия думи. Възлюби ближния си, както сама го себе си. Любовта не прави зло на ближния и тъй любовта е изпълнението на закона. И така постъпвайте, понеже знаете времето, именно че е настъпил часът да се събудим вече от сън, защото сега е по-близо до нас спасението, нежели когато повярвахме. Нощта се превали, денят се приближи, да отвърнем прочие делата на мрака и да наденем оръжията на светлината, като в ден да се държим благоприлично, без да се предаваме нито на срамни гущавки и пиянство, нито на сладострастия и разпътство, нито на раздори и завист, но облечете се в Господа нашего Исуса Христа и грижите за плата,
не превръщайте в похоти. А който мрази брата си, той се намира в тъмнина и в тъмнината ходи и не знае на къде отива, защото тъмнината е ослепила очите му. Който мрази брата си, нека да се огледаме пак. Има ли брата и сестри, които да мразиме, защото не ни харесват. Те ни изобличават. Те според нас са лоши. Те не ни прикриват, когато може да ни прикрият, а веднага ни изобличават. И казват истината за нас. А не знаем, че точно те ни помагат, за да не погинем, за да не се заблудим, за да не се заблудим. Облечете се в Господа нашего Исуса Христа и грижите за плата не превръщайте в походи, защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Към свобода сте призвани вие, братя, само че свободата ви да не служи за повод да угаждате на плата, но с любов си услужвайте един другиму, защото целият закон се изпълнява в една дума. Именно възлюби ближния си като себе си. Ако пък един друг се гризете и се ядете, пазете се, другия превод е и се хапете, пазете се да не се изтребите един други. Аз казвам, живейте духом и не ще изпълнявате прищепките на плата. Защото плата желае противното на духа, а духът противното на плата. Те се противят един другиму, за да не правите онова, що бихте пожелали. Ако се водите по дух, вие не сте под закон. Делата на плата са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнования, гняв, разпри, разногласия, съблазни, ереси, завист, убийства, пиянство, срамни гущавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че които вършат това, няма да наследат Царството Божие. Които вършат това, казват, ние сме новородени, ние сме кръстени, обаче ги вършим и тия дела на плътта. А ето и плода на духа, любов, радост, мир, дълго търпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържани. Против такива няма закон. Които са Христови, а разпнали са плътта си с страстите и походите. Ако живеем духом, под дух сме длъжни да постъпваме. Да не бъдем пустословни, един други да не се дразним, един другиму да си не завиждаме. Дали не си завиждаме един на друг? Господ избира някой. Беден, сиромах и му дава някаква дарба. И другите казват, не може това да бъде така. Аз съм свидетел на такива случаи, когато Господ даваше някои дарби, ама такива ясни откровения, чрез някои съвсем скромнички сестри или брата. А, не може. Ако Господ, че няма да говори с нея, Господ няма да говори с него. Ако Господ иска да говори, той ще говори на някой пастир, на някой владика, на патриарха. И да, ама Господ говори на когото си иска. Господ си говори на когото си иска. И затова не искат да слушат. И аз съм свидетел тия, които говорят за дарбите,
когато мен ме е пращал при пастирите да им казва това и това говори Господ, те не повярваха и не послушаха и пострадаха. И измреха. И измреха Господ, каза, че ги изтреби, ако не се покаят. Ако не спрат да, не спрат да предават децата му на държавна сила. Те се изсмяха, викат, не е така. Не е така. Ама е така. И съм слушал и за други откровения, които не приемат. Защо? Защото са дадени от един нищо и никакъв брат. Нали? Когато ние не го считаме за жив. А не го Господ го употребява. Взима го и казва, говори. Говори на този народ, както взема сега Еремия чета, както го взема и му заповяда. Говори там на това. Нема да те послушат. Всички ще те намразят. Всички ще те намразят. Но не бой се, те ще бъдат изтръбени ти, на тебе ти дам. Само това обещане, че ще останеш жив. Ти ще останеш жив. И сега виждате какъв е плода на свят. Аз имам Святия Дух. Ама нямаш мир. Ама нямаш дълго търпение. Ама не си милостив. Не си кротък, не си въздържан. А казваш, има Святия Дух. Ако има Святия Дух, тия неща трябва да ги имаш. Радост, да се радваш. Мир, да си имаш мир. Дълго търпелив, тук аз бех дълго търпелив и започнах да отстъпвам, да си дразна от хората, което, не е, което е отстъпление. Оние, които са Христови, разпнали са плътта с страстите и походите и не се занимават с плътските походи. Ако живеем духом, по дух сме длъжни да постъпваме, да не бъдем пустославни, да се дразниме едни други или да се възвеличаваме едни други. И накрая едно предупреждение. Понеже мнозина се хвалят с дарбите, ние говорим и има такива дарби. Факт са тия дарби. Други са наежени пък против тия, които имат дарби. И затова не трябва да бъдем пустословни, да се препираме и да се караме. Тая дарба не е от Бога, оная дарба не е от Бога. Нали? А защо не е от Бога? Защото на теб не ти уединства, на теб не ти харесва тая дарба. Да говоря всички езици човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда мед, що звънти или кивал, що звека. И много хора парадират с говоренето на езиците и искат, като говорят езици, макар да злобеят, макар да говорят лъжи и лъжепророчества, за съжаление успяват да измамят мнозина. Защото казват, ако той не е от Бога това откровение, той не има да може да говори езици. Той е станал мед, що звънти и кивал, що дрънка. Нема го Святия Дух. Нема го Святия Дух, ако тия неща ги нема в него. Той може да си говори. Да имам пророчески дар и да знае всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и планини да премествам, щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот, да предам тялото си неизгарен, щом любов нямам, нищо няма да ме ползва. Нищо няма да ме ползва. Затова да не залитаме сега, аз ще дам имота си, аз ще направя това, аз ще направя това. Това, което иска Господ от теб, е да имаш любов. Да обичаш грешниците. Да обичаш хората, да обичаш човеците. Или да бъдеш такъв, какъвто беше Исус. Той обичаш и най-големите грешници. Нали, спре се при самарянката, защити при любодейката. Жено, осъдиха ли те? Не, Господ, и аз не те осъдих. Иди си и не съгрешавай вече. Иди си и не съгрешавай вече. И така, дали приличаме на Него? Ако приличаме на Него, ще бъдем
от неговите братя и сестри. И той няма да се срамува да ни нарича братя и сестри. Той е, който ще съди Вселената, но той е същия, който ходатайства за мен и за вас. Защото ако не беше той, всички грешници от Адам до края, докато съществува човек, ще трябваха да изгорят. Понеже Бог е свят и при Бога не може да съществува никакъв грех. Грехът веднага изгаря. И затова, ако имате грехове, бързайте да ги изповядате. Става въпрос за смъртни грехове, макар че всяка църква се е изхитрила и примерно така съм чувал, нали, не знам дали така е в техните доктрини, но съм чувал, че педесятните твърдат, че има три смъртни греха и единият смъртен грех е полута против Святия Дух, вторият е самоубийството и третия мисля, че е отричането от Бога, отричането от Господ. Запомнете това. Всеки грах, за който Библията пише, че който го извърши, заслужава смърт, е смърт за грех. Хула на родител, удар, побой над родител, извършен смърт грех. Молехме си за една жена. Нейният мъж беше такъв летец от гражданска авиация, от гражданската авиация. И тя каза, мъжа ми се занимава денонощно с мене, пътува, не може да спи, страхувам се да не катастрофира. И започнахме, попитаха за няколко, не. Попитаха, викам, я да почнем и тук по мирния договор. И като започнахме по мирния договор, стигнахме до побой над родители. Да, о, тук са. Аз бих баща ми, набих го с едно дърво. Защо? Еми, защото беше се напил и псуваше майка ми. И ти взема едно дърво и наби бащата. А сега? А сега като си парализиран, знаеш ли какво си направил? Извършила си грех за смърт. Затова, внимавайте, не дейте си игра с огъня. Нали? Ама той не е вярваш. Вярваш, не вярваш, Господ казва. Който похули баща или майка да се убие с камен. Който изневери на жена си да бъде убит с камен. Жена, която изневери на мъжа си да бъде убита с камен. Смърт. Мойсей е казал такива да ги убиваме с камъни. Който пръв, който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камък. И си какво се оказа? Че няма такъв. Няма такъв. Безгрешен. И благодариме на Бога, че дойде Господ да може да ни защити и да ни опази. Който крие престъпленията си, няма да има успех. Сега ще ви помоля, ако има някой да пита по тия, по тая втора част от втората глава, от първото послание на апостол Йоан и нещо не му харесва или иска да допълни, имате думата, имате право да си кажете мнението, да може да имате друго мнение по този въпрос и така имате тая възможност. Или пък да допълните нещо, имате тая възможност. Кажете едни други да се получаваме. Или пък да пита нещо, това как е. Ето тук пише, нали, който мрази брат си е човекоубиец и ще бъде съден като човекоубиец. Ние не знаем какво става духовния свят, когато мразиме некои. Когато мразиме некои, дявола може да ни прожектира някакъв филм. Срещаме го на улицата, удърваме ме, препъваме го, нали, не го казвам, за да го употребявате, но когато
на времето тренирах бокс и боксьорите бяха, голяма част от боксьорите бяха побойници. Те повечето тренираха бокс, за да си бият с хора. И някои от тех 3-4 души се озоваха в затвора, защото един от най-силните, най-якия, беше много добър боксьор, високо, хубаво, красиво момче, в един ресторант, ударил един пестник на един, който нещо му казал, обаче се оказало, че той е цивилен полицай или милиционер по това време. И го вкараха в затвора. И тогава едни други ги чувах как се учехме, как да биеме хората. Като ти се изрепчи и пред теб застане, или го удреш през краката, или ако си с такива обувки по-корави, джонени, го удръш в крака и то ще го заболи много. Той ще се наведе един апер, като долу е на земята. Е така, учехме се кой кого как да набие. Как да набие. И когато Куршумов ми се репчеше там, в оная, в Солунска, на мен ми мина през главата тая мисъл, да го лепна през краката и да му даря един пестник, да го затворя устата. Обаче си казах, не, Господи, не, ама тогава, когато съм ги чувал тия съвети, дявола пак може да ни ги даде, пак може да ни ги даде. Но, изповядам, аз съм си бил с младежи, с деца, двама близнаци ги предъших. Един борец излезна да се бие с мене и вика, здрасти Петре, аз им знам номерата на борците. Той ти казва, здрасти, като те хване за ръката, завърти се с гръб и тук и те удари от земята. Обаче, здрасти, той се опита да завърти, аз го панах тук под мишницата. Бог ми даваше сили тогава. И като го изтъркалях там и го ударих от земята и ооо, бе аз на шега, не бе на шега. Но, откакто почнах да тренирам бок, не съм ударил човек с пръст, не съм. Нали, така треньора ни учеше, вика, учите се да си пазите, но не да биете. Нема да биете, защото ще се намерите в затвора и то това така и става. Добре, нема въпроси, нема, тогава ще ви помоля, знам дълго време, не сме се молили, имаме време, 5 часа и половина да се помолим и да наведеме глави и да се молим и аз ще се моля и вие се молете за този списък с болни. Кажи, Ева. Само искам да прославя Бога във вторник, когато се молихме за ръката ми тук, понеже има болка, нали, като правих такива по-риски движения, сега почти е минало, слава на Бога, и също поста много помага за това и, нали, човек наистина трябва да се моли на Бога и ако се сърдит на някого да му прости и да търси Божията воля. Амин. Амин, да ти прости Господ. Така една ръка там се дига. И също благодаря на Бата Пико за светената вода. Искам да благодаря, понеже как болно от COVID. Коронавирус ли беше? Да. Да, е, слава на Бога, че благодаря, че се молихте за мен, аз слушах проповедите. Благодаря ви, Бог да ви благослови. Слава на Бога. Поздравях и се възстановявам. Благодаря на всички. Продължаваме да се молим, а за Явор сърцето добре ли е? Ми Явор чувства някаква умора, той сега е в болнични, още е в Берковица. Той си мисля, че може да кара и той COVID, ама понеже си прави и такъв тест, беше отрицателен, но то не е сигурно. Дали не е, почива си. И така. Ами добре, ще молим и за вас също. Добре. Още една ръка има, да излезе напред. Какво стана с изпитите? Ами взехки. Всичките? Ами тя, които трябваше. Да, добре. И за това да прослава Бога, понеже се молихте за мен, бяха изключително трудни, бяха в поредни дни, 4 изпита.
болница имах 4 поредни дни, всеки ден. И се бях отчаяла и щеше така да стане, че да прекъсна една година, но Господ се смири над мен и направи така, че да ги взема и да се пише. Слава Богу! Бог да те благослови. Господ да ви благослови. Ще се молиме за сестрата и Господ да я развърже, да я освободи от този дух. Сега аз говорих с мъжа и той казва, алкохола не е проблем. А тя търси алкохола, за да се утеши. Не може да се утешите с алкохол, не може да се утешите с цигари, не може да се утешите с наркотици, не може да се утешите. Има един утешител и той се казва Святия Дух. Приемете Святия Дух, утешители, и той ще ви утешава в името на Господ Исус Христос. Бог е който утешава. Но хората, нали, като имат проблеми, читам един пример, един мой роднина. У нас дойде един наш близък, роднина. И моя баща вика, говорете си ви, аз след малко ще дойда. И баща ми чезна некъде и отиде си до кръчмата, пина две вина или една реки, и като дойде, като го подбра, той е наш роднина. Абе, къде си дошъл тук да ми говориш ти против моите родини? Абе, ти къде се намираш? И разбрах, че баща ми тук не беше си пинал, не знам кой е, той вино пиеше, не пиеше такива от виното, а му беше неудобно, притесняваше се да го изобличи, но виното му помогна малко и като го подзна и като отвори вратата, вика, вън, тук да не си дошъл да ми говориш против мои родини. И, нали, Бог да го прости баща ми и сестра си, негова сестра, дойде поша да се оплаква от снаха си. Снахата, такава снахата. А снаха беше една като мравка, като не знам каква, кротичка, като гълъбица, дето. Толкова кротка, толкова добричка, така благо говореше. Бог да я прости, ето, забравя съм и нея трябва да я пиша в тия, дето са им правили добро. И баща ми започна да говори против нея и отвори вратата и вика, вън, ти си виновна, ти си лошата, тя е добрата. Разбирате ли, не се фащайте, сестрите, да се оплаквате от снахите си. Не се хващайте, снахи, да се оплаквате, да критикувате свекървите. Не е угодно на Бога това, ама никак не е угодно. А какви трябва да бъдете? Свекървите да бъдете майки, да я приемете като свое дете, защото тя наистина е твое дете, защото твоят син и тя са станали вече едно. И тя е твоя дъщеря. Така се държите с снахите си. Не търсете начин да се оплаквате. Е, всички сме с недостатъци, идеални нема. Обаче слушах едно свидетелство в 50-ната църква. Има и хубави неща в 50-ната църква. Да не мислите, че има само някакви неверни работи. Една сестра свидетелства и казва, ожени се сина ми и аз реших тая снаха да не се перчи много пред мене, да иззема страха и да я тормоза. И казвам, направи това и това, добре майко, и го прави. Ама тормоза, трупаме сега, добре майко. Викам, ей, само да ми каже една дума и аз ще го правя. Обаче тя не казва лоша дума, вика. Само добре майко. И накрая дигнах ръцете и Господи, откъде ми прати тоя ангел, че не мога да я ядосам? Откъде ми прати тоя ангел? И тогава я попитала, бе, момиче, защо се отговаряш и не си? Майко, защото аз съм християнка. Аз вярвам в живия Бог. И не смея да отворя устата си против свекървата
и против свекера. Така ли? Ами тогава и аз да стана християнин. Ето как може да спечелиме свекървата или съответно снахата. Как? Ами с доброто поведение. Добре, да се молиме сега. Ще се молиме за всички, имаме време, 5:30. Не сме се молили отдавна за тия хора. Некои може да сме ги забравили, ако има други да станат. Ето тук има една бележка. Брата и сестри, моля да се помолиме на Господ за физическо изцеление. Бях оперирана преди 5 месеца и шевовете ми създават проблем. Там, където сестрата е оперирана, тия, дето са я шили и създават проблем. Сестро, не се плаши, но съм чувал такова свидетелство, че съм му направили операция на някаква сестра, беше май, и тя имала проблем в стомаха. Оперирали са и апандисит, не знам какво. И болки в стомаха, болки в стомаха, болки в стомаха. И те казват, ами ще мине, ще мине, ще мине, ама не минава. Слагат я на скенера и виждат нещо. Докторите забравили скалпа в корема им. Оперирали и оставили вътре скалпа. Сестро, не бой се. Не са забравили иглата. Не бой се, ще минат шевовете. Нали, не, при някои по-трудно, но ние ще се молиме, Господи, ако са засегнати нерви, регенерирай нервите и сестрата да й минат болките. Да се молиме за тия брати и сестри. Господи, заставаме пред Теб на молитва и Те молиме да бъдеш милостив към всички нас. Молиме Те, Исусе, да ни простиш греховете. Ние знаеме, че Ти стоиш там в небето пред престола на Твоя небесен Отец и на нашия небесен Отец. И когато Сатана ни клевети, Ти ни защищаваш и ходатайстваш за нас. И затова Те молиме да ни простиш каквото сме съгрешили, ако нещо сме послушали лукавия в неговите изкушения, съвладни или хитрости. Молиме Те да ни простиш, сега се отричаме от Сатана, отричаме се от духа на Антихриста, отричаме се от духа на лъжепророка. Сега може да повтаряте, Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, волно или неволно, волно или неволно, съзнателно или несъзнателно, съзнателно или несъзнателно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, почитам моите родители и прародители, почитам моите родители и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, ако магьосници,
агроматиосници, зли човеци, шамани, са изговорили клетви, прокоби, заклинания, срещу мене, върни ги върху телата им, за да дойдат до покаяние, и да не погинат душите им. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. И всичките им лъжливи служители. Еретици. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. С Твоите ангели. С Твоите свети. И с всички Божии деца. И там да гледам славата Ти. Която ти бе дадена. Преди сътворението на света. И затова те приех. И те приемам. За мой личен Господ и Спасител. И заявявам, че Исус Христос е Господ. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи духа, душата и тялото ми. От всякакво демонично, сатанинско, магиосническо влияние. Изцери тялото ми. Духа и душата ми. От всяка болест. И от всяка немощ. И спаси душата ми. Благодаря ти, че ме приемаш. И ме правиш гражданин на небесното царство. Направи ме твой посланник тук на земята. Докато съм жив. А след като си отида, Да отида в небесното царство. Амин. Сега ще се молиме за тия хора. Господи Исусе, молиме Те за Светослав от Криводол. Не знаеме какво стана с този младеж, но Те молиме да го разбереш и да го освободиш от този демон. Брат Цецо е тук, може да каже има ли... Молиме Те също така за Маргаритка и за майката на Андриана. Ти знаеш, Господи, какви са проблемите. Молиме Те за Маргаритка да не я увредат с химиотерапията. Молиме Те за Недялко от Италия. Чухме, че е по-добре. Молиме Те и за Дебора, нервно-психически проблеми, и тя е по-добре, но Те молиме за пълно изцеление на Недялко и дъщеря му Дебора. Молиме Те за Антония, парализирана от Кюстендил, и майка и Виолета с много проблеми в единия крак. Молиме Те, Господи, да ги опазиш, Виолета и Антония, от магьосници. Оказва се, че хората, които са прадени от общината да помагат на Антония, пръскат разни мърсотии и слагат мърсотии из двора им, из къщата им,
и се е наложило да ги изпъде. Молиме те за Кристина, Криси, нашата мила сестричка Криси, напълно и съвършено освобождане от всяко демонично нападение, от всяко влияние. Да млъкнат всички болестни, зли и нечисти духове, да напуснат дома на Кристина. Моля те за сили, Господи, на сестра Розалия, да й даваш мъдрост, знание, разбиране. Молиме те, Господи, за това семейство. Мило замерян от Велико Търново, Господи, той сигурно е налегло вече 25 години. Благодарим ти за големото подобрение, но те молиме за пълно и съвършено изцеление на тялото му. Молиме ти за брат Владимир, освободи го от атаките на лукавите сили. И за брат му Кирил, освободи го от казарта. Милост за Петя, автоимунно заболяване. Господи, но най-вече те молим и за Петя, привлечи я към себе си. Откри се, Господи, покажи, че много я обичаш. Повече дори от майка и теменушка я обичаш. Откри, Господи, за да повярва и да получи изцеление. Господи, знам, че Иванка ме кълне, но те моля да си смириш над нея, да я разбереш от бяд, да освободиш и да я дигнеш от постелката. Благослови и сина и ради от Гърция. Молиме ти за брат Павел, който не ме послуша, Господи, колко му говорих, не отивай да те оперират, бе, човек, бе. Не отивай, бе, но той не ме послуша, оперираха го и го парализираха. Ето резултата. Но ти си мощен, Господи, да го изцериш и да го вдигнеш от леглото. Смири се и за сестра му Теодора. Господи, ти ми показа, че майка им е при тебе и ходи в бели дрехи, но те се отклоняват, миличките. Помилвай ги, благослови ги. Смири се за Кристина и Емилия, и двете са болни от шизофрения, но ти също ми показа, че тия жени, тия млади момичета ходят пред тебе в бели дрехи и ако си заминат от този свят, ще отидат в небето, а ония, които им правят магии и се занимават с това семейство, ще се събудат в вечния ад. Смили се над майка им Теменушка и над Николай. Молиме те за Панталей, Теменушка и за Христо. Господи, върни го в църквата, защото светът го е всмукнал и ще погуби душата му, ако не се върне към теб. Молиме те за Тервел, не знаеме какво е, жив ли е, къде е и как е. Молиме те за Ели от Герман. Молиме те за освобождение и царение на коремната и област на стомаха й. Господи, помогни правилно да се храни, правилно да живее, да се движи и най-вече и цария и опази от сестра и която я съди за къщата. Смили се, Господи, над сестра и. Ето Божието Слово казва, как може да се съдите вие, християни, и то пред неверващите. Помогни да се опомни. Мило за Виолета, племеницата на брат Иван, освободи от хазарта, освободи от дрогата, освободи, Господи, и подари покаяние. Мило за Красимира, Господи, освободи от цигарите, от алкохола и освободи от този дух, който я кара да мисли, че хората я отпърнят, че не обичат, че не я приемат и търси утеха там, където няма утеха. Мило за Снежанка, за Йоанита и Петко в Англия, не знаеме, Господи, живи ли са, мъртви ли са, болни ли са, болни бяха, но те молиме да покажеш милост към тях. Мило за сестра Любомила, за пълното и освобождение от всякакви натрапчиви мисли.
Мило за Петранка от Стара Загора, изкривен гръбнак, изцерия Господи. Мило за Неделин, освободи го от дух на шизофрения, намира се сигурно още в Курило. Скоро са го приели. Бъди с него и с съпругата му и с целия му дом. Мило за Калинка, Господи, изцери кръвта й. Не знаеме какво стана. Искат да й правят снимка на кръвоносната система на червата й срещу голямо заплащане. Мило за Анелия, освободи от дух на страх. Мило за Гергин, дископатия и очистване на дома му. Мило за Атанас, болен от шизофрения. Мило за Герган, болки в краката. Господи, мило за Даниел, това младо момче е с чупен шести, изпукан седми пръщлен. Не може да се движи, с усилие сяда, но цели трепере, Господи, и цели го. Регенерирай шести и седми пръщлен. Господи, мощен си да го изцериш. Мило за Димитър и Костадин обладани и за Слав също обладан. Мило за Христ от Бургас. Само проклина се, има камък в бъбрека. Мило за Желязка от Варна. Господи, има болки в мускулите на краката. Мило за Мартин, изцери го от мултиплената склероза и майка му помилвай от Силистра. Мило за Иванка от Димитровград, не чува, отпуши ушите, Господи. Мило за брат Кънчо от Торот, има разширени вени, изцери и майка му, която има проблеми с гърлото. Молиме ти за Зарко, който е болен от рак. Изцери го и помилвай го. Мило за Диана, Елена, Костадинка, Милка, Маргаритка, Кирилова и Антония. Помилвай ги и благослови ги. Мило за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Господи, какъв ад е в такива домове. Мило за Калина, високо кръвно, висок пулс, задух, немощ, осложнение в лявото ухо и главобол. Смили се на сестра Калина. Мило за Васил и за Иво, Господи, помилвай ги и цери го Иво и освободи ги от алкохола. Мило за Пикия, Симеон и децата им. Смили се над Мартин, дай му покаяние и вразуми го, че трябва да се откаже от този була, ако иска да бъде изцерен и да приеме със сърцето си и от сърце да приеме Господ Исус Христос и да се кръсти. Господи, дай им да се покаят и на Пики и на Симеон, че грешат, като не са кръщавали децата си, ето резултата е на лице. Мило за брат Борислав от Ботенец, освободи го от депресията и защити го от сатанисти и магиосници. Върни магиите и клетвите върху главите им. Мило за свещеник Мариано Добрич, защити го от магиосници. Благодариме ти, че ти го защити в църквата, сега опази и защити дома му. Мило за Бойка Колева, и цария и пазия да не се отклонява. Мило за Десислава от Червен брак, освободи нея баща и майка й. Мило за брат Митко от Чинтулово, изцери го напълно след инсулта. Мило за Ирина за изцерение от деменция. Мило за брат Роман от Димитров град, болки в кръста. Мило за брат Стефан от Германия, болки в костите, но те молиме да го освободиш от всякакво демонично влияние от духа на Антихриста. Той другарува в Германия с неверващи хора, те са антихристи и му влияят. Дай му, Господи, изпрати му вярващи другари, приятели и колеги.
Милост за Елизавет за спасение и освобождение от безсъни и депресия. Милост за Йосиф в Израел и за сестра му Хилда и майка му Зелма. И цели Йосиф, Господи, лявото око, лявата ръка и левия крак. Мощен си и силен си да го изцелиш и да се прославиш. Милост за брат Ивано Чурек, освободи го от шизофрения, освободи сина му от депресия. Благодарим ти за освобождението на дъщеря му, Господи, помилвай ги. Милост за Елена от Сливен, милост за Анжелина да се върне при мъжа си. Милост, Господи, избягала е, зарязала е децата си, избягала в Гърция. Върни я да се опомни при мъжа и дечицата си. Милост за Милена от Казанлък, благодаря ти, че я освободи от страховата невроза, укрепи я във вярата. Милост за сестра Верка с писма висококръвно за първолета Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуците и Димитър Божидар за съпругата и детенцето му. Милост за Никола парализиран. Милост за Кичка от Хасково, освободи от депресията. Милост за Русица, за Йонка, за женитба да си намери съпруг и да създаде християнско семейство. Милост за Ангел, помогни му да си намери работа в София. Милост за брат Митко Царски, за пълно и съвършено изцеление. Милост за брат Митко Шишков, за здраве, благословение и спасение. Благослови дъщеря му, Господи, и цария. Милост за Таня от Пазарджик. И цари и благословия, Господи, и тая с инсулт. И цари лявата и страна. Милост за сестра Здравка от Божурище. Слух, зрение и кръста й. Милост за дъщеря Яна и децата й, за Жоро и семейството му. Милост за Цецка, за благословение и защита, за снаха и Цветелина и чедата на Цветелина за спасение. Милост за брат Димчо, за съпругата му Гергана, за майка му и цари, Господи, окото й, и подари спасение на баща му Димитър. Милост за Неделин, съпругата, дъщерите, зетовите и внуците му. Милост за Тошко, Снежана и семейството им. За благословение на Снежана има болки в пръстите и китките. Изцерия, Господи! Милост и за Норчето, изцерия и благословия. Има някакви болки в кръста, дай пълно и съвършено изцерение. Милост за сестра Ваня, майката на Димчо, за Димитър, за покаяние, за Красимир. Освобождаване от цигарите, от алкохола. Благодариме ти, Господи, че много е намалил цигарите и алкохола. Мосили му дай да ги хвърли изобщо, да не се занимава с тях. Милост за брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел, съпругата му и детенцето им за благословение и за спасение. Милост за Петю, Невена и семейството на Илия за покаяние и спасение. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Еммануела за благословение и спасение и Кристиан за изцерение. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина и Русия за защита, благословение и спасение. Милост за Гергана Мария Илия от Германия. Господи, смили се над тях. Милост за Катя, Деян и майка й от Германия. Милост за брат Иван от Мрамор, сестра Юлия от Плевен. Сестра Васка, дъщеря и внучката й, брат Александър, сестра Ани, семействата и родствениците й. Милост за брат Иво, съпругата и дъщеря му, за сестра Ивана,
благослови работата й и благослови Кирил да бъде жив и здрав. Молим и ти за сестра Богина, дома и чедата й. И молим и ти за дъщеря и съвършено да й освободиш и цариш. Милост за брат Светан Павлов, за брат Светлин, дома, чедата и родителите ми, за Бойка, дъщеря, зетови и внуци, за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, за сестра Виктория и родственици, за Радостинка, дом и чедата й, за брат Явор и семейството му, за Ели и Сашо, за Ваня от Булина Ливада, за Явор, Радка, Красимира и Доротея, за Танчо и семейството му от Требич, за Виктор, дом и чедата от Видин, Ценка, Емил, деца и внуци, мило за сестра Петка, дъщеря и внуците й от Добрич, внучките й от Добрич, мило за брат Илия, Вяра, Ала и Михаил и благослови новото детенце на Ала, не знам, момченце ли, момиче ли, пази го живо и здраво. Милост за Галя, дъщери, зетови и внуци. Милост за Сашо и Цецка от Горна Оряховица. Милост за брат Тодор Марчканов и семейството му. Милост за Томислав, Теодор, Самуил и Леле му, Вяра на Томи. Милост за Степка, съпруга и децата й. Милост за брат Петър и сестра Милка и децата им. Милост за брат Панчо и семейството му. Милост за свещеник Стефан и роднините му. Милост за Методи от Америка и семейството и дъщерите му. Милост за брат Йордан и българите в Швеция. Брат Николай и семействата и българите в САЩ. Калинка, Ковачева, Валя и Веселин и българите в Далас, Хавина и родствениците Янка Христова и българите в Германия, Райна и Сашка и българите в Канада и другите две българки от Канада, които ни се обаждат. Милост за брат Леонид и църквата в град Орша, милост за брат Коста и семейството му в Германия, милост за сестра Елена Христова и Мил Куличев и децата на брат Димитър Куличев, пази ги от този свят, благославяй ги, пази ги от всяко зло. Милост за брат Колио, съпругата му и петте им момчета, милост за брат Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, пази ги живи и здрави, милост за Маргарита и дъщеря й Ана, милост за Руса, деца и внуци, милост за Живка, Илия, Мариана и Ана от Правец. Милост за Стойна, Пламен, Димитрина, Атанас и Димитър. Моля те, опази Пламен от тия наркотрафиканти, които го пребиха от бой. Господи, смили се над това момче и опази го от всеко зло. Милост за брат Ясен, изцери зъбите му, Господи, слава да бъде името ти. Милост за Иван, Емил, Георги, Пламен и семействата им, за Рахила, децата и внуците им, за Николай, Добринка и семействата им, за Ювелет, Виолета и съпруга им, сестра Емилия, дом, чеда и внуци, Виктор, Надка и родителите им, брат Юлиан и от Благоевград за баща му, дядо му и баба му. Молим и ти за Валери и Юра, синовете, снахите им, внучето им, снаха им, за тримата им синове, за снаха им, за внучите им от Германия. Помилвай ги, благослови ги, пази ги в Германия. Господи, трудно им е да си намерят подходяща църква, ходят в руската църква. Дай Боже и там руснаците да проповядват пълното и чисто Евангелие. Молим ти за Виктор и Станка, за Данка, дъщеря Мила и внук от Ямбол, за Димитър, Полина и семейството им, за
Пенка, майката на Полина и майката на брат Димитър, молим и те за Ана, сестра ми и внуки Тодор и съпругата му Керин, за Иван, Ваня, Валентин от Самоков, молим и те за Северина, Георги и Калуян, Божидар от Пазарджик, молим и те за Нина, Кирил, Иван, Хари и децата му, молим за Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и сини Михаил от Германия. Милост за Виолета, Съпка и Стоян, за Веско, Лазаров от Шумен и семейството му. Милост за Тихомир от Варна, брат Георги, Секо, Ясен, Стамен, Славянка на Калинка, дъщеря и Славяна, Кирил и Станка, Сашо от Дружба, Георги и съпругата му, син Пламен, майка Мадлена, баща Николай и сестра Десислава. Милост за Стоян и Ели от Германия и трите им деца. Милост за Кръсто и семейството му от Хисара, за Валентин и Десислава от Хисара и децата им. Милост за Стефан, съпругата и синът на и синът му Герасим от Макосево. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пазарджи, от Пещера. Милост за свещеник Костадин. Милост за Димитър Иванов и съпругата му. За Калин Михайлов, Дарина, семействата им. Стефка, Юда Рай от Кипър. Пастир Румен, Таня и Давид от Кипър. За благословение и спасение. Милост за Мария от Мексико за духовно и физическо изцеление. Милост за свещеник Димитър за изцеление. Станка съпругата му и сина им Кирил от Чикаго. Милост за брат Тодор и за благословение на дъщеря му. Милост за Паришка от Видин, защита и благословение. Милост за Ники Павлов, наценка за благословение, спасение и защита. Милост за Светелина и благословение и изцеление на майка и Валентина. Милост за Желязка от Троян и изцеление на внучките и 8 годишна и Галина и 7 годишна Малина, 8 годишна и 7 годишна Галина. Милост помилвай ги Господи и благослови ги. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, Господи, за султана, за благословение на дъщеря и внуците и сина и ради за покаяние и спасение. Милост за син, за Цонка и сина и Иво, за благословение на Иванка, Петър и Слави за покаяние и спасение, на брат Христо и децата му за покаяние и спасение. Милост за Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиян, Мартин, Росен, Ясен, Яков и Евгений за благословение с подходящи съпруги. Милост за Снежана и дъщерите и за здраве, благословение и спасение. Милост за сестра Добринка за изцеление и благословение. Милост за брат Димитър от Добрич, освобождаване от депресия и майка му. Молиме Те за брат Веско за служение, изцеление и спасение. Молиме Те за брат Цонио за вразумяване и изцеление. Молиме Те за сестра Елия за изцеление на лявото й ухо, за благословение Антонио Теодора, за благословение и спасение. Милост за сестра Лили, операцията на дясното ухо да бъде сполучлива. Милост за Веселина, милост за Иван за освобождаване от заблудата. Милост за Кънчето за благословение и спасение. Милост за Данел, Таня и Иван за благословение. Милост за Кристина за изцеление на очите. Милост за Мария от Димитровград, изцеление на сърце, разширени вени и болки в очите. Милост за Кемън Александър, не може да говори, на брат Димитър от САЩ. Милост за Ганка за изцеление на щитовидната жлеза. Милост за Боряна за училището в Уганда. Милост за Кристина, подобрение на зрението. Изабела,
подобрение на зрението. Божи дари семейството му за здраве и благословение. Марияна и Кирчо, незрящи за изцелени и спасени. Милост за Теодора, незряща и майка и изкривен гърб, начин стоп, пердене очите. Милост за Евдокия и сестра и за изцелени и благословени и спасени. Милост за Естер, за благословени и спасени. Милост за майка и за изцелени в щитовидната жлеза. Господи, молим те за Естер, има някакво настроение в църквата там. Около нея и ние те молим да я бронираш, да я изцелиш и да я запазиш. Господи, аз имах откровение, че тя, въпреки болестта на баща й, той ще се ожени и това момиче ще се роди. И то е живо и здраво и може би повече от 20 години. Изпълни се, то е дадено от теб и е благословено дете и затова некои са наежени срещу него. Моля те да я пазиш, да я бронираш и да отбиваш атаките на Сатана. Молим те за Ясен и семейството му за благословение. Молим те за Станка от Варна за изцеление и благословение. Молим те за Карина, дъщерята на Ясен, Господи, помогни да вземе правилното решение да кръсти двете си дечица. Милост за брат Лазар, за освобождаване от ереста на предопределение. Милост за Маргарита Душка, за благословение и спасение. Милост и за дъщеря и Теодора, за покаяние. Милост за Маргаритка, за изцеление и Димо. Милост за Виктория от Сливен. Слава да бъде на името ти. Милост за Славена и Калина, дъщери на брат Мирослав. Милост за сестра София, за благословение и за спасение и за изцеление на майка й. Милост за брат Христов, Мария, Антония и Боряна. Милост за Светослав от Варна и семейството му. Милост за Божидар, жена, дъщеря и внуче. Милост за Йордан, Стилиан, Данчо и Латин. Милост за Руцица и Наташа, за благословение и спасение, за задомяване на Наташа. Милост за Светла, за изцеление и за Добринка, за благословение и спасение. Милост за сестра Мария, Арменката и сина и Давид, за изцеление и за задомяването му. Милост за Томчо, за благословение и служение. Милост за Давид от Тямбол, за благословение и женитба. Милост за Боримира, за изцеление висококръвно и за синовете и за майка и Ценка, за здраве и благословение. Милост за Валентина и семейството й, за Йорданка и семейството й, за пастор Жак и семейството от град Лион, за здраве, благословение и спасение. Милост за Тодор Диамандиев, за здраве и служение за семейството му. За Фиданка от Кюстендил, за Наско от Ахилой, за Мариола, синове и внуци, правнуци, за Снежана от Младост, за Евгений и семейството му от Дружба, за Пенка и семейството й от Черпан, за Галина, Миколай и Анастасия, за Желяза, жени, за Цоню, Маргаритка и Светослав от Килифарево, за здраве, благословение и спасение. Милост, Господи, за Дълшат, за изцеление и благословение. Милост за Енчо Тодоров и семейството му, за защита и благословение. Милост за сестра Магдалина, майката на Пепи Чакъров. Молим те, опази я не от това, тая ерес на предопределение. Милост за Ефросина, за покаяние и спасение. Милост за пастир Исус Пенчев от Русе и синовете му. Помоли им да се опомнат, да се свестат и да не разпространяват тази ерес за братята на Исус. Милост за пастир Вениамин.
Несторо пастир, Ниго Хосян, Татеос, пастир Румен Борчев, пастир Валентин, Георгиев, пастир Стефан Димитров и пастир Пламен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста за кръвните братя и сестри на Господ Иисус Христос за покаяние и спасение. Милост за пастир Иван Вонков и семейството на пастир Максим Асенов за покаяние и спасение, за пастир Павел Игнатов, пастир Румен Иванов и Емил Неделчев, пастир Николай Марков за здраве, смирение, сила и служение, за пастир Мирослав Маринов за мъдрост и сила за служение, за Благовест Белев за здраве, смирение и защита. Милост за всички православни свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, за защита и сила за служение, и всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите, да им дадеш покаяние и спасение. Милост за папа Франциск за изцеление, здраве, сила и служение за всички православни, католически и инославни християни по целия свят за благословение и спасение. Милост Господи за българския патриарх и митрополитите. И накрая милост и за грешника Петър Велев за изцеление, търпение, смирение и сила за служение. Амин! Има ли други, за които да се помолим? Ами ако няма, да завършим. Има книги по отклонението. Идвайте, взимайте, раздавайте и на други човеци. Тази книга е налична. Ти я знаеш. Налична е тая книга, който има нужда и се колебае за относно спомена пътя. Брат Николай Христов беше в Индонезия. Те с неговото семейство, с съпругата му и трите му дечица ни слушаха редовно в Индонезия. И оттам той написа тая книга. Добре е да я намерите и да си я прочетете. Христос или хомеопатия. Защото ние миналата събота беше брат Стефан тук и казва, аз си казвам, че хомеопатията е свързана с окултизма и когато тя купи хомеопатични лекарства, аз ги хвърлям кофата на буклук, докато отида на работа, тя купува други. И децата не са добре. Разберете ме, малко само две, седнете за тази хомеопатия да кажем две думи. Има една е толкова дебела книга, толкова дебела. Казва се хомеопатия. И аз я прочетам. Имам представа, какво представлява хомеопатия. От 100 опити, събрани от целия свят професори, професори, лекари, автора на хомеопатията прави опити пред тек с махалото. На един кръг са написани лекарствата, които изцеляват, примерно, диабет. Написани са. И той пита духа, кое е най-получливото лекарство против диабета. Махалото се завърта и показва точно това лекарство. За сърдечието ми, точно това доказва. От 100 опита, 100 са верни. И с тия 100 опита и 100 са верни, те рекламират хомеопатията. Но когато един човек взима хомеопатични лекарства, той се свързва с този дух, който е показал лекарството. И тия хора почват да пищат. И един от тях е внучето на брат Пламен. И когато ме повика брат Пламен там и ние се молихме, и аз им казах, взимате ли хомеопатични лекарства, това дете нощно време
пищи, нещо го мъчи, буди. Тъй къда, разбира се. Спрете хомеопатичните лекарства. Ти откъде знаеш? Ама знам, чел съм и знам, че хомеопатичните лекарства са свързани с окултизъм. Не се занимавайте. Не се занимавайте. Не може да знаеш. Германия има клиники по хомеопатия, има аптеки по хомеопатия, така че ние ще продължим да се молиме за нашето дете. И още продължават да се молят. И ми се обажда Пламен, кога внучето ми се оправи, когато хвърлите хомеопатия. На Пламен жена му, Пламен Мартин Димитров, жена му, нали, Димитър и другата дъщеря на Пламен, всички те са от деца вярващи и се занимават с хомеопатия. Предупреждавам ви, това си е ваша работа. Може да ги взимате, но ще имате проблеми. Веднага ще почнат тия духове да ви внушават, да ви дори да ви показват какво лекарство да пиете или каква билка да изпиете и ще попаднете под влияние на окултен дух. И затова ви казвам, не посягайте към тия лекарства. Това е, намерете я, ако я има някъде по книжарниците, купете си я, прочетете я, за да видите каква е. Занимават се с хомеопатия японски окултисти, китайски окултисти, индонезийски окултисти. Окултисти! И се препоръчва това в България. Може някои японци да имат някаква билка да я предложат, но ние не знаеме откъде идват техните, откъде е извора на техните знания. И така, така. Добре, сега ще привършим. Моля ми се, раздавайте ги тия книги за отклонението и се притеснявайте, там отзад се вдига една ръка, ела напред, да кажеш какво има да ни кажеш. Аз искам само да кажа лице. Ела. Ела тук, застани до мене. Искам да кажа за сестра Маргарита, помоли за Димо за работа. Ема не те чувам, ела от тази страна. Какво искаш, кажи си. Димо няма работа и сестра Маргарита помоли за него за работа да се молим, а и аз моля това нещо. Сестра Маргарита? Да, тя не е добре след тия... Не е добре. Да. А Маргарита коя беше? За коя? Маргаритка? Маргаритка, да. Маргаритка. На химиотерапия. Да. Не е добре. Еми вижте сега, ние не можем да кажем... Да. На хората не дейте, отхвърлете химиотерапия. Но аз ви казвам. И искам да ви кажа нещо. Моя съсед Димитър. Казвам една тайна, за която може да ме застрелят. Защото ви казвам една истина. Една истина. Дойде от Европа една сестра. Нейната майка беше инцерена от рак на панкреаса. И я сложиха там ушна химиотерапия, но се оказа, че са я сложили на... Как се казваше това? Лъчетерапия. По-силно. Да я приспат. Ефтаназия. Ефтаназия. Не, това е смърт. Разбрахте ли? Не, приспат. И това нещо и цяла Европа вилне. И затова внимавайте. Ефтаназия. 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 И дъщеря е измъкнала там. И са дигнал, са е скандал. Как може, какво може и накрая се остава, че са ликвидирали майки. И затова ви казвам, и затова казвам на брат Христо. Не може тук да обръщате камерата, да гледате хората. Става една жена и казва, аз съм изцелена от рак. Веднага ще иземат мерката антихристите. Ще намерят начин да я ели магиотници, или антихристи, или ептаназия, за да не се прославя името Господне. Убийци! Убийци са! Те ще си намерят майстор.
Те ще си намерят майстор. И много хитро са ги подмамили моя съсед Димитър, четири души, да се подпишат, че са съгласни на това лечение. Слагат ги на това лечение и един по един си заминават. Приспиват ги. Приспиват ги. Какви са тия лечители? Ама не мога да ви кажа, не отивайте, не се съгласавайте. Нали? Тя си отиде, Поли, обаче заведе ме в кръвна болница, бех болен от бронхопневмония. Тук ще останеш на болнично лечение. Викам, няма да остава. Оставам на домашно лечение. Ама ти не можеш. Моля ти се, няма да съгласа. Нямам доверие на лекари. Като чуят 90 години, ще кажат, аре, той е да го приспиме малко. Убиха леля ми. Леля ми, която живееше при мен. Дойде тази лекарката, не лекарка, сестрата, тя болна. Обадихме се в поликлиниката, дойде един лекар, прегледа я, пратиха една сестра и тая сестра се разтрепяла. Така и Боже, Боже, карат ме сега да потава две инжекции на тая възрастна жена, а обикновено на възрастните децата поставя по половин. И аз я спрех, викам, стой, Елио, чуваш ли какво говори сестрата? Ще те ликвидират с тази инжекция. Откажи се от тази инжекция, Бог ще ти изцери. Не, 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 аз имам доверие на лекарите, аз имам доверие на медицината. Удариха инжекцията и аз отидах на църква и по време на църквата усетих, че нещо стана в мен, сърцето ми трепна нещо, викам, край. Заминали не. Отивам, връщам се, веднага излезнах на вратата съседите. А даш, баба Ана е малко болна. Викам, не е малко болна, си е заминала. Питам сестра ми, какво стана? Ами, като й удари инжекцията, тая сестрата, стана и по-добре за малко и ние както говорихме, така да... А! Инфаркт и си замина. Така ликвидираха и баща ми. Лекарката ми каза, при това заболяване, рак на панкреаса, ципата е изтънена и най-малкото силно, силно лекарство ще го ликвидира. Дадаха му аналгин хинин, после хинина го забраниха, че изтровиха много народ с хинина и баща ми, о, заболе го тук и си отиде. Ето ги какво правят. Убийци, евтаназия. Затова не мога нищо да кажа. Аз не мога да кажа, никой няма да си съгласава за химиотерапия. Но той Димитър, който го ликвидираха по друг начин и са ги накарали и четиримата да се разпишат, че са съгласни. Че са съгласни. Да ги лекуват по друг метод и по друг начин. И четиримата като ги полекуваха по новия метод и ги отпратих. А той ми е казал, викат ме на химиотерапия и искат 60 лева на курс. И аз казвам, аз нямам пари. Лекарката го изгледала така и казала, абе, какво да ти кажа, искаш ли да си поживееш? Искам. Изчезвай и не идвай на химиотерапия. И той се поправи на село, подобри се, почна да си ходи, по нивите, по това, на улицата си говорим и се смеем и той вика, лекарката ми каза, иска си да си поживее. Ама ето това са факти, ама аз не съм лекар, не съм никакъв и ще ме подгонат сега и ще кажат, ала ти говориш против медицината. Не съм против медицината, но прочетете тия книги. Вижте какво казва той професор Аврамов, Лъчезар Аврамов. Вижте го колко. Говори. Прочетете го, това е писано във вестник труд, аз съм го извадил негови цитати. От 1 милион болни от рак, чрез химиотерапията оздравяват 2 или 3 души. А от химиотерапията оздравяват
8%. Направете му колко са 8%. А убити от химиоте. Той го каза без да умигне ухото. И това го знаят. И в Америка, и в България, и по целия свят. Това отрови, които се вкарват в тялото на човека и така. Но ще се помолим и за Маргаритка. Господа е защитил от химиотерапията. И съвети му да си намери работа. Нали, това беше молбата сина ти и Димо, Димо, сина на Маргаритка, да си намери работа. Да. Какво? Иди по-близко. Синът, значи молбата на, на Сбойка беше Димо, който е син на Маргаритка, да си намери работа, защото в момента е безработен и за това да се моля. Абе не му се работи. Той, той е безработен, защото не му се работи. Сега, не я осъждаме, не я обвиняваме, но тя има апартамент в Русе, който е заключен. И ние казахме, пусни там хора, които да живеят, наематели, ще ти дават една заплата от този апартамент и няма да имате проблеми материално. Е, ама те ще потрошат апартамента, няма да го потрошат. Ще се намерят хори съвестни, които ще отговарят. Така ще направите договор, че каквото потроша трябва да го чупи-купи, както вика народ. Не, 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 нека си седи така. Ами тогава го продайте това апартамент и ще имате пари и ще може да, да живеете. Е, не може да го предаме. Това си е ваша работа. Обаче те искат от нас, нали, ние сега можем да ѝ дадем и да събереме пари. Но на мене, чуйте ме, Господ ми е казал. На вашето събрание няма да събирате дискусии и десятъци. Няма да събирате, защото утре ще ви обвинат. Както ме обвиняваха мен. Не виждаме ли както ти слагат пика пачки пари в джобовете? Да, видяхте ли ме тук пачки пари ми бутат в джобовете? Ами от камерите вика виждаме, че някой ти слага нещо в джоба. Слага ми адреса на някой болен, ето умира да име да се молим за него. Това ми слага. Нали? И затова не можем да събираме дискусии и такива, но можем да помогнем. Има по-благочестиви, по-богати хора, дават средства, за известен момент, но не може да поддържаме да кажем някой човек. Той има откъде да ги взема, а не иска да ги вземе. Не иска да си ги вземе. И добре, ще се помолим и за Маргаритка. Важното е Господ да я докосне и да я изцери. Другото не е толкова важно. А и Димо. Добре, да се молим. Господи, моля ти за Боряна. Тойът дявол е дошъл по някакъв начин от някъде чрез окултизъм, може и чрез магиосничество, може по наследство. Ние те молим, Боряна, да я развържеш. Ето четахме Твоето Слово. Които те приеха, даде им право да се наречат Божии чада. Боряна те приема. Да. И затова те моля да я удостоиш с това звание Божие чадо, а дявола да побегне от нея. Дух на шизофрения, на лудост, на убийство, на натрапчиви мисли, образи, думи, в името на моя небесен Отец ти заповядвам да напуснеш Боряна. Вън от духа й, вън от душата й, вън от ума й, вън от сърцето й, вън от волята й. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. Слагам те под кръвта, под мощната кръв на Господ Исус Христос. И ще гориш в пада, ако не напуснеш тялото на Боряна. Душе святи, моля те в името на Господ Исус Христос, свържи го този демон на шизофрения и освободи Боряна. Освободи умай.
освободи волята й, освободи сърцето й, освободи мислите й. Господи, освободи Боряна да бъде напълно и съвършено и царена. В раните на Исус бъди и царена. Всички нечестиви дяволи, махайте се. Господи, ако това е дело на магиосничество, ние те молиме да върнеш клетвите и магиите върху главите на магиосниците, а нея да я освободиш, защото си мощен и силен да я развърш и да я освободиш. Амин! Ако има видение, откровение, казвайте. Сестра Мария, да се помолиме за сестра Мария. Сега не те е страх. Нема да те е страх, защото ние сме свидетели на маса хора, изцелени и развързани от този дявол. Не се чух името за молитвите и за това реших да дойда. Пак да ви кажа. За кое? Казвай, че аз не дочувам. Искаш да се помолиш за нея за изцеление, още по-повече, още по-голямо. Да. Иска още по-голяма молитва за нейното изцеление. Господ да я изцели. Аз вярвам, че Господ е тук. Той е тук между нас. Вярвай, Господ е силен да ти изцели. Моля ви се за сестра Мария. Моля ви, ако ние говорихме, ето как се любовта ще проработи. Който може да вземе и един ден пост, да бъде в пост. Първо, медиен, както брат Христо каза, медиен пост, да затвори телевизора и да се моли, и да чете Словото, и да се моли. Изцери сестра Мария. От Ямбол ли беше? От Ямбол, нали? Изцери сестра Мария от Ямбол. Изцери я Господ. И кажи, брат Христо. Не го казвам аз. Казвам и се медиен пост. Нека пробвам. Един ден, три дена, изключва всичко. И се моли само, а на телефона само близките. Не трябва политика сега да гледа телефона. Не гледай, примерно три дена, има сестра, която тук не я виждам, която пробва и атаките спряха. Ти пробвай, лично си пробвай. Не само, че аз го говоря. Господи, благодаря ти, че изцеляваш сестра Мария. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Моля ти си сега, сложи твоята първодна ръка върху гърба и върху гърдите и болките да изчезна. Моля те за пълна регенерация на белия дроб. Възстановяване и възкресяване на белия дроб. Господи, ти имаш резервни части. Молиме те за една резервна част за сестра Мария. Бял дроб. Изискваме в името на Отца, Син и Светия Дух бял дроб в гърдите, в коремната област да се махнат болките. В името на Исус, в гърба да изчезнат болките. Господи, молиме те да я прегледаш на Твоя небесен скенер и както и цари Митко Шишко преди около 20 години, така и цари и сега сестра Мария. Призоваваме и молим небето за огнено и царение. Огнено и царение в името на Отца, Сина и Светия Дух. Махайте се всички болестни, зли и нечисти духове. Огъне на Святия Дух да мине от темето на главата ти до пръстите на краката и ръцете ти. Да изгори всяко враже присъствие и всяко враже образование да изсъхне изкорен и ти да бъдеш изцелена за слава Божия и за наша радост. Бъди изцелена в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Иди си с мир. Амин. Добре. Ще завършим и ако имате желание, елате си вземете книги. Господи, издигам тези дрехи. Ти чу свидетелството. Ти знаеш. За Криси, ти знаеш истината за Ценка и Боримира. Моля те, издигам тези дрехи да бъдат осветени чрез Твоето огнено присъствие. Господи, освети тези дрехи. Амин. Освети тези дрехи, Господи. Моля ти се, Душе Святи, ти изпълни цялата Вселена.
Моля те, придружавай тези осветени дрехи и когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Святия Дух, заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Заменяме ви с дух на сила. Амин. Любов. Амин. Себевладение. Амин. Душе святи, изпълни сърцата им, душите им и духовете им и телата им с Твоята сила и с Твоя огън. И изцери ги от всякаква болест и от всякаква немощ. Господи, молиме Те за сестра Диана, която има болки в левия крах и областта на дясната лопатка на гърба. Предстои изследване, уточняване на диагнозията и лечение. Но ние Те молиме за Твоето лечение. Ние Те молиме Твоята Божествена ръка да се докосне до левия крак и до дясната лопатка на гърба. Докосни я, Господи, както докосна Ксения, както докосна Здравка, докосна ги по гърба и болките изчезнаха. Така да изчезнат болките на сестра Диана и тя да бъде изцелена за Твоя слава. Слава да бъде на името Ти. Освети тези дрехи и придружавай ги души святи и когато бъдат положени върху телата, моля Те, Ти изпълни волята Си върху тях в името на Отца и Сина и Святия Дух. Молиме всичко това. Амин. Амин. Господи, моля Ти се за Кристина. Ти знаеш, Исусе, колко мъки, колко страдания е преминала Криси и майка й. И за Те молиме за Твоята божествена милост, за Твоята голяма любов към измъчените. Господи, знаеме, че нищо не е без причина, но Те молиме да отстраниш причините. Ако върху Криси има магиосничество и е вързана по някакъв начин, разкъсай веригите на магиосниците, върни клетвите върху главите им, Господи, а не и осуди и пусти на свобода. Души на шизофрения, на лудост, на натрапчиви мисли, образи и други хитри номера на дявола. Махай се в името на Отца, Сина и Святия Дух от ума на Кристина. Махни се от волята на Кристина. Напусни сърцето й. Освободи душата й. Освободи ума й. Освободи мислите й. Освободи разсъжденията й. И дай сила на волята да се противи на всяка Твое лъжливо внушение. Амин. Господи, молиме Ти за пълно и съвършено изцерение на Кристина. Амин. Ако има откровение, видение, казвайте. За момичето Боряна, за Боряна. Натиск от различни страни, може би са повече, не само един. Тя отиде си. Тук съм. Тук. А така видях някаква светла сграда. Тя отвори това нещо от смъртта на... А, за нея? Да, тя отвори това. Има атаки от различни страни. За нея ли беше отворена? Да. Да. Ами ви сега, трябва да скъсате връзките, ако имате с окултисти, магиосници, сатанисти, защото ще се натоварвате, където и да отидете и да не ходите там, където не ходят Божиите чада. Нали, ако се занимавате с политика или вашите родители са
атеисти, комунисти, сатанисти, трябва да застанете да кажи. Майка е вярваща, майка е вярваща, вярваща, а баща е? А в момента, след смъртта на майка, и тя отвори това нещо. Вярваш, не сме, но виж какво става. И на Криси майка е вярваща, ето резултат. И за да обвиняваме, че тя е виновна. Всичко е резултат на бесовете. Това са демони, бесове. Или дружиш с магиосници, или с сатанисти, или с окултисти, или самата ти си викала духове, не си викал. Като дете. Или пък си се молила за сатанисти, Бог да ги развържи и да ги освободи. И не може така без нищо да дойде нечист дух. Идва по някакъв начин. Или си имаш в къщата някаква книга окултна, трябва да си очистите, весела да ти обясни, че трябва да очистите дома си. Защото ако има една книга сатанинска, той е дявол, нали, повтарям го за тия, които не сте чули, извинявайте, дявол отишъл в един дом и казал, позволи ми тук да забия един перон. И си отивам и ще те оставя на мира. И ми кажеш, що ме за един перон забий го. Забил един перон на стената. И след това си сложил шапката дявол и седнал под перона. И той го гони. В името на Исус напускай. Няма да напусне. Защо? Пазя си шапката и перона. Ние пуснем дявола с една шапка, с една, един филм, с една книга, той влезе вътре и после го гоним. И той си пази книгата. Той си пази книгата. И затова той казва. Ето, моята братовчетка изфърли книги, това портрети на Лени, изфърли портрета на Сталин, изфърли книгите на Дан Браун и той, бащата вика, еми едни книги. И се мъчи години, наред се мъчи сином. И изпада в кома. И на 39-я ден ми се обажда по телефона, аз съм на село. Герасим е много зле, 39-ти ден е в кома. Изгоря ли книгите надал? Не съм. Иди ги издери сега, ставай, отивай ги изгори. Отиде изгоря ги и сутринта казва. Обадиха ми се от Пирогов. Ела да си вземеш сина. Здраве. Разберете ме, няма да стане само с молитви. Бог иска покаяние. Бог искаше от Израел покаяние. Да потрошат ашерите и вали. А ашерите, валите си седат. Или имаме книги в дома, нали? Седи, аз имах дома някой тропа. Бе. Усещам се едно, че на кревата някой седне и тропата. И сънувам, че един кръстосал крака, така черен, грозен, седнал на раката. Прегледах книгите си и гледам една книга Исус Христос. Разтворих я и вътре хули против Исус Христос, писана от атеисти. Некой ми я е дал и аз съм я служил там. Изгорех я и тропането изчезна. Разберете ме, очистете домовете си. Книгите на християните са пълни с боклуци. Пълни с атеистични лъжи и измами. Пълни. Комунизъм, фашизъм и така нататък. Добре, да се изправиме и да се молиме. Може да вземете от книгите, който желая. Няколко стиха в псалмите, където каза, аз ще само един ще си ги спомням. Той сиромах извика и Господ го послуша и от всички страхове го избави. Защото е изповядан, че и при мен идват някакъв път страхове и като кажа, Господи, ти слушаш, избави ме от тия страхове. Амин. Ти самата, когато се появи този дух на страх, махай се. Махай се в името на Исус. Не бой се. На много места Господ казва, не бойте се, аз съм с вас до свършека на века. Аз съм Божие чадо. Махай се от мен в името на Исус, дух на страх. Напускай, Господ ще те пази, не бой се, уповавайте на Бога, научете някои стихи от писанията и когато се появи страх, със всеки човек може да се случи. Не бой се, ако те плаши със смърт, няма да умра,
ще живея и ще разказвам делата Господни. Амин. Няма да умра. Когато аз бех болен в Прохопремония, те се напълваха там и накрая ме записаха. Два пъти ми мериха, нямам коронавирус. Обаче писаха. И по едно време виждам, така както я рисуват, с марта, с косата и с черепа в бел плащ, идва и казва: махай се, дух на смърт, няма да умра, ще живея и ще разказвам делата на Господи. И той ще отивам на другия ден. Не, ти си от коронавирус. Отивам там, мерят ми тук. Нямам коронавирус. Махай се в името на... Ако се появи някакъв страх, от нещо, каквото и да е, няма да се плашите. Може да дойде от страх, от куче, от котка. От... Но за да има страх, има окултен грех. Огледайте си къщата, нали, кажи на майка ти и баща ти, какви книги имат в домовете. Да няма някоя окултна книга, или някакъв окултист, или магиотист, или дановист, и оттам идват проблеми. Там идват проблеми. Две жени от Бачо Киров, възрастни жени, сестри по плът, извикаха да се молят за тях и те нощно време не могат да спът, страхове, страхотни страхове. И аз от дума на дума ги питам, това и Дънов, да немате книги на дума. Ао, как смея да говориш по тим учителя, бе? Ма това е учителя. Ти къде се намираш, бе? Разбирате ли? Ето е причина. Учителя, така и вие, гледайте се. Идете да подценявате противника и да казвате, е, една книга, какво може да ми направи една книга? Много нещо може да. Но не бой се, не бой се. Думата не бой се е написана, колко беше? 340, над 350 места в Библията пише не бой се. Бог казва на човека, човече, не бой се, не бой се, не бой се. Над 350, не бойте се. Аз съм с вас. Що му побавате на Бога? Не бойте се. Хората ще ви плашат. Нищо няма да става. Ще те пратим в затвора. Ще ми осигурите квартира. Отопление и осветление. Ще те убиеме. Ще ми убиете, отивам в небето при Бога. Има страшно. Няма основание да страхува. Не бой се. Страха е фактически един дявол, на който трябва да му кажеш, махай се от тук. Нямам работа с тебе. Аз предавам духа, душата и тялото си в ръцете на Господ Исус Христос. Сега, както си ти тук така, аз съм виждал дявола, който е много страшен. Сега, това, което говори Пламен Петров, да ми прощава, ама и другите пастири, нали, нали, аз ги уважавам тия пастири и той е откъде беше там от Пловдив, миличкия. Ами дявола вика е боболечка, дявола е какво беше, червей, чакай братки, тук да им кажа. На 2 метра до мене първо видях телевизора е оръжие на дявола. Аз ви го казвам директно. Телевизора си е оръжие на дявола. Дейвид Улкърсен казва, християни не си давате сметка колко неканени квартиранти ще се напълни апартамента ви от телевизор. От телевизор писи. И аз какво виждам? От телевизора излиза едно чудовище. Като тия китайските, нали, зверове там, обаче тяло на черен бивол и глава на това чудовище. И аз съм полегнал така, поставил съм телевизора и така е леко, така е надвечер, нямах осветление. И аз му казвам, дяволе, абе, за тебе е писано, че си бил деница, ангел на зората.
бил си най-красивото създание. След Божия син си ти. На какво отвратително животно си се представил да ме плашиш? Так изчезна. И тогава пред мене на 2 метра застава една светлина, червена петолочка горе, и свети, и пулсира. И от нея застава един много красив рус с сини очи. Но интересно беше, че беше с тюлпани, вика тия, нали, за наметка тук отзад. Чурбан, т.е. Целият свети в една блестяща, блестяща, леко синкава светлина. Изключително красив. Но от него към мен идва студ и започва да ме сковава краката и започвам да изтивам. И аз тогава казах: моят дух, моята душа и моето тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Нямам работа с теб. Махай се, пило и чезна. И повече не се е занимавал с мен. Да ме плаши и да ми... И трябваше да умра от страх. И то наистина е страшно. Не мога да си представиш, това нещо се явява. И затова, махайте ги тия червени петолъчки. Ама вие си играете с огън. Отивам да си зареда колата и брат Светло в Шел. И там една значка. И той ви, ей, горе, виждаш ли тази значка? 6, ама 3 пъти едно върху друго и един кръст. 666 са съборили кръста. Какво е това? Духа на Антихриста. И тази фирма е там, дошел. И аз там отивам да си зареждам. Сега не съм отдавал да зареждал ден, но разбирате ли? И това и тия хора, и това 666 им помага. Помага им. Един таксиметров шофьор го питат в Америка, защо си служил 666 на колата? Откакто си служих 666 на колата, много клиенти започнаха да идат. Много клиенти започнаха да идат. Еми да, ще станеш милионер, обаче след това ще гориш във ада. Добре, кажи, брат Христо, какво те вълни? Да се помоля, брат Петър, за мъдрост, за Първи Коринтяни 5.5. Насякъде се говори за спасение на душата, тук се спомням спасение на духа. Това е за мен една тайна. Помоли Господ да открия, за да знаме как да се молиме. Първи Коринтяни 5.5. Това ми се даде, когато говореше мирния договор, да се умалости плата им там, да спаси. Еми, трябва да го видим в гръцкия. Ето го това. Да, няма да се занимавам, брат Христо. Ще го проверим в гръцкия превод как е и там в гръцкия превод ще видим как е на гръцки. И тук това е библейска лига, нали? Не библейска лига, библейско дружество е това. Библейско дружество. Спасение на духа, душата и тялото. Бог спасява човека, той се състои от три неща. Дух, душа и тяло. И ние вярваме, че при възкресението на мъртвите ще имаме и духа, и душата, и тялото. Само че тялото ще бъде прославено тяло. Такова, каквото има Исус след възкресението. Плана на Бога е бил Адам да бъде такъв и човеци да бъдат такива, с дух, душа и тяло. Но греха ги провали, защото дезертира Адам и почна да се оправдава. И ние се оправдаваме. Той е виновен, он е виновен. Жената, която ти ми даде, тя е виновна, тя ми даде да ям. Ама ти не знаеш ли, че не трябва да ядеш? Знаеш ли, нали? Ама яде, и като яде, Бог не се шегува. Деня, в който ядете от този плод, ще умрете. И почнаха да умират. И хората умират поради тази причина. Иначе щехме да имаме дух, душа и тяло безсмъртни. Безсмъртни. Сега, има разлика между духа и между душата.
дори ние знаем. Сега по този въпрос сме говорили. Какво представлява душата? Душата на човека са ума, чувствата, сърцето, то не е самия мускул, а сърцето, чувствата, които извират от човека, чувствата, волята. Волята е в душата. Емоциите са в душата. Те са в душата на човек. И затова борбата на дявола е точно тук. Той блокира ума. Болните от шизофрения. Какъв проблем имат? Атакува ума. И им говори на главата им, в ума и това, на Криси и на други. Атакува ума им. Атакува чувствата им. Разгневява ги. От нищо се разгневяват. Или си сърдат, или нещо. Атакува чувствата им. Но се опитат да бронира волята. Да бронира волята. И затова, когато им говорим на тия хора, нали, Патриков е говорил на сестра Розали и на Криси, освободи волята си, кажи му, махай се, не те искам. Махай се от мен. Може да дойде при всеки човек, ние трябва да реагираме. В името на Исус. Обаче в името на Исус. И той кога не иска да излезе? Когато си му дал врата, отворил си му вратичка. Отворил се, занимава се с магиосничество. Занимава се с магии. Извинявайте, но това е голяма част от слабост на жените. Да свалят някой мъж, да го прегнат. Отият при ходжата, отият при... Ето аз съм свидетел на такива, които се изповядали. Отия при ходжата, искам този мъж да се влюби в мен и да се ожени за мен. Готово, чого. Даваш една жълтичка и ще направим магията. И правят магията, и оня мъж търгва по нея като вол на клане. Или какво беше там? На вистрел или сарна на вистрел. И верно се женат. Обаче им се ражда психично болно дете. Защо? Ами защото са събрани от дявола. И дявол има власт там. И почва да ги тероризира и да ги бие баща си и майка си, когато пораства. И е постоянно в психиатрията. И така, те се развеждат, не си спомня какво стана с тая Тома, си казваше майката. Обаче, впрочем, но немаха деца. И тогава пак отива при хожата, ами, ожених си за това мъж, ама не има деца. Направи нещо да рода някакво момче, момиче. Добре, Чочо, още една жълтичка. Отиваш при хожата, християни, новородени, кръстени, какво правите при хожата? Отиваме и тя забранява ражда. Обаче ражда едно момиче, което когато пораства, почва да ги тормози, да ги бие, да чупи, да троши и вътре е такова, в техния дом. Една жена беше болна от рак. С Панчо отидохме в Пловдив, молихме се и Бог е и цери. Обаче тази жена явно се занимава нещо с окултизъм. И след няколко години ракът се връща. И аз отново отивам в Пловдив, Панчо във Франция и се моля за нея. И Господ ми открива, че са ходили при ходжата. Ходжата нещо да им бая, да искат Господа да направи някаква магия. И аз сега казвам, когато отидах, отех да се молим за изцеление, мъжа и беше военен. Офицер и не вярваше. А аз за това му казах, излез да не пречеш, излезте да не пречете за изцерението на съпругата ви, когато оздравееше, повярва. И когато отидах втория път и признаха, че са ходили при ходжата, им казвам, сега вие, мъжа, жената и синови, сина ги е завел, а сина е лекар по професия и ги е завел при ходжата. Кажете, отричаме се от Мохамед,
и те. Какво? Ние да не сме мохамедани. Какво правите при ходжата, като не сте? Като не сте, какво правите там? Отричаме се от Мохамед. И те, еми, отричаме се от Мохамед. Отричаме се от лъжите на ходжата. Отричаме се, не знам какво стана, тази жена се оправи. После Панчо и два там и му се оплаквали, че съм ги карал да се отричат от Мохамед. Отричаме се от магиосничество. Не знаеме какво са правили, но го приемете с пълното от сърце изповядване на мирния договор. Не знаеме, нашите баби са се занимавали с врачки, с гадатели, с баячки, с разтуране на магии, с какви ли не работи. Отричаме се от окултните грехове на моите баби и деди. Исус изцерява абсолютно всички болести и рака. Когато от сърце приемеш мирния договор, Бог те изцерява от всякаква болест и от рака. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София, Амин. Цяла България, Амин. И във целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.